Междувременно ще дам възможност на тези, които не са влезли, да влязат, да си пуснат стрима. Чудесно. Чуваме се. Още веднъж здравейте на всички. Казвам се Павлин Гаджалов. Днеска ще говоря по темата каква е ролята на дизайна в бизнеса, какво е дизайн, какво е бизнес, къде се срещат, как едното може да помогне на другото, как може да сме по-добри дизайнери, ако разбереме някои инсайти. Преди всичко искам да влезете в Slido, защото по този начин ще може да си пишем. Как се влиза в Slido? Може да напишете slido.do и там ще имате нещо като таксачка, където пишете дизайн, хаштаг дизайн. След като го напишете, веднага ще влезете в една секция, където може да ми задавате въпроси и аз да ви отговарям. И по този начин да имаме една хубава обратна връзка. Другия начин е от там, откъдето ме гледате, виждам се аз, а от дясно на мене има едно панелче. От там също може да задавате въпроси. Добре, да приемем, че всички са готови и може да започваме с самата презентация. Представяне. Преди всичко искам да благодаря на Softuni за възможността за тази лекция. Така, казвам се Павлин Гаджалов, вече го казах. Къде работя? Работя в Озон Груп, което всъщност е много сайтове, събрани в едно. Като под Озон Груп е представете си една шапка, която има сайтове. За този момент са Озон.бг. Започнах да работя в Озон.бг преди 4 години. После купихме Pulsar, PC Store, Baby.bg и създаваме и други сайтове и други странични проекти, които ще спомена за тях за по-нататък. Също така имаме физически магазини. Всичките физически магазини на Pulsar. Имаме един физически магазин в студентски кракат на Озон.бг, който може вече да сте виждали. Така, всички тези сайтове се занимават с онлайн продажби, като има и още няколко дъщерни фирми и проекти, за които няма да говоря сега. Ще спомена само един от най-скорошните такива, пазалите Black Sea, с които всъщност ще дам пример и по-нататък. С какво се занимавам всъщност в Озон? Водя се арт директор, там отговарям за талантлив екип от дизайнери. Като нямаме само дизайнери, имаме и видеомонтажисти, видеохора. Също така отговарям за quality control, брандовата стилистика, организационна дейност, обучение на нови кадри и така нататък. Да не ви досаждам с повече неща за мене. Преди Озон съм се занимавал с 3D визуализации. Имам такъв бекграунд. Къде съм учил? Всъщност, защо го казвам? Защото някой от вас може да иска да кандидатства някъде. Всъщност това да им е полезна информация. Завършил съм NBIO, две специалности, пространствен дизайн и мултимедия, като едното е бакалавър, другото магистър. Много добри преподаватели има и там, както и тук. А преди това съм учил в НПГПФ, което е специализирано училище за дизайн. Това е гимназия, професионална гимназия. Така. Докато се подготвях за тази презентация,
нали, понеже ми е дебют, нали, как да правя презентации, влязох в TED Talk да ми дадат някакви съвети. И един от най-добрите съвети, които съм си записал и тук е, че всъщност презентацията, повечето презентации представят информация, което всъщност е лош подход. Добрите презентации обаче служат за един вид трансформация, промяна на това, което аудиторията вярва и прави. Това ще се опитам да направя и тази вечер с тази презентация, да ви дам нов поглед над нещата, което е супер ценно. Така, какво ще разгледаме тази вечер? Ще разгледаме какво е бизнес, какво е дизайн, как двете се съчетават, как дизайнерът и шефа мисли, какви са разликите. Добре. И започваме с следващата част от презентацията, всъщност какво е бизнес. Ако напишете в Google, даже съм си го копирал тук, бизнесът е промишлена търговска и друга стопанска дейност, извършена с цел получаване на печалба. И печалба е с дебели букви, специално да ви обърна внимание на думата печалба. Защото дизайн позицията в една фирма играе някаква роля. И тази роля обикновено е да се гони някаква бизнес цел. В повечето случаи това е печалба. Може да е търсене на клиенти, задържане на клиенти, може да има много различни цели, но точно и това е инсайта на тази презентация, да ви науча да се оглеждате и да разбирате какви са тези цели, така че да са по-полезни за вашата, за фирмата, за която работите или за самите себе си. Така, само си погледна записките, понеже, както казах, това ми е първа презентация и не съм свикнал още с презентирането. Така, това, което виждам от опита си е, че дизайнерите и работодателите разбират дизайна по различен начин. Имат различна представа за това какво е дизайн. Едни го гледат през призмата дизайнерите, като вас и мен. Го гледат през призмата на как би изглеждало готино, какво усещане ще придаде, дали е модерно, дали сме спазили дизайн принципите. Други ги интересува дали този дизайн ще постигне бизнес целите. Това обикновено са шефовете, хората, за които работим. Като това може всъщност да се продаде стока, абонамент, услуга, да спечелят потребители, ако щете. Като съвет, който мога да ви дам, е да всъщност да разберете как работи вашата фирма или място, където работите, от какво се изкарва парите. Щом научите money flow откъде идва, много ясно ще разберете вашето място в цялата тази композиция, къде се намира и как вие може да помогнете на фирмата да печели пари. Това е едно от най-важните неща. Един от най-важните съвети, които мога да ви дам. Като имайте в предвид, че колкото и да сте обучени в дизайна, колкото и лекции да сте изгледали, колкото и курса да сте завършили, в каквито и университети да сте ходили, няма човек, който да разбира бизнеса си повече от тези, които са го създали. Това го имате в предвид. Защото като отидете в една фирма, вие ще имате самочувствието на дизайнери и хора, които разбират от дизайна и вие сте, все едно, вие сте човек, който трябва те да слушат за дизайн. Обаче не е точно така. И много хора тук грешат и това им е грешката всъщност. Ще си мислят, че разбират повече от шефовете си за това какъв е техния бизнес. Единственото, което може да направите, е да се учите от тях. Като мога даже да ви дам директен пример. Когато започнах да работя в Озон, нали, видяхте ми бекграунда, от малък уча дизайн. Всичките училища, през които съм минал, са с дизайн насоченост. Всичките ми работи, които съм работил, са с дизайн насоченост.
Даже си спомням, ходих на гости при баба ми преди няколко дена. Тя ми разказа една много интересна случка. Като съм бил малко, примерно на 2-3 годинки, те първа съм прохожал, те първа съм можел да говоря, понеже съм израснал в село. И докато сме събирали картофите, съм казал, че няма да събирам картофите, понеже си пазя ръцете, понеже след време ще бъда художник. Като да, това е една смешна история. Даже човек с такъв бекграунд, още от дете да знае, че иска да се занимава с тези неща и да учи от това 10 години, трябва да се вслушва повече в шефовете си и да няма голямото самочувствие, че разбира много. Защото вие може да разбирате много на теория, но на практика, като практиката е много различна за всички фирми. Вие трябва да усетите. Така че, дайте си време. Вижте откъде идват парите. Вижте какво е важно за тази фирма, за която работите. И по този начин може да почнете да работите като... Представете си го като мотор и вие сте колело, зъбно колело, което има специфично място и ако се сложите там, където трябва и всичко зацепи, машината ще почне да работи още по-добре. Да, малко се разсеях. Другата история, която исках да разкажа, е когато отидох в Озон да работя, нали, с голямото самочувствие, че съм завършил НБУ, няколко специалности, така-така. Всъщност разбрах, че не знам нищо. И всъщност главният ми шеф ме извика в кабинета му и ми каза, ела сега да те уча на дизайн. И аз бях, чакай малко, как да ми учиш на дизайн? Аз вече съм го учил, не се тревожи, знам си дизайна. Обаче той е имал в предвид, как да кажа, дизайна погледнат през призмата на бизнеса и как той най-добре се вписва в конкретната фирма. Това ми трябваше години да го науча. Да си погледна какво следва само. Така че дизайн е много по-сериозно нещо от това да изглежда добре. Отделете време да развидите не само дизайнерските си умения, но и да почнете да учите маркетинг, бизнес, ако щете. За да може по-добре да служите на работодателите си и на клиентите, ако работите фриленс, примерно. Ако покажете на фриленс клиентите си, че разбирате техните проблеми от към бизнес, начин по който те ще печелят парите, за които се борят, вие ще сте безценни. Те ще ви искат, защото вие ще им разрешавате проблеми, които ще им печелят пари. Което е голям плюс. Голям плюс, бих казал. Така. Това е бизнес. Дейност, целяща печалба, задържане на клиенти, продаване на стока и така нататък. Няма да се повтарям. Преминаваме на следващия слайд, който е какво е дизайн. Тук няма да отделям много време, защото разбирам, че повечето от това са дизайнери и няма какво да научите много от мене тук. Само ще спомена, че по-скоро ще задам един въпрос. Дизайнът изкуство ли е? Тук е това са. Даже мога да ви дам малко време да отговорите в Slido дали е изкуство. И всъщност какво мислите за това? Добре, ще ви дам още малко време, като ще започна право да говоря. Всъщност какво е дизайнът, изкуство ли е? Според някой, да, според някой изкуство. Според други не е изкуство. За мен е някъде по средата. Защото изкуството всъщност какво е? То е само по себе си. Изкуството от 15 век, ако вземете. То е цяло красота, естетика.
експресия, ако щете. Вече в по-модерни времена идват изрази като функционалност. Всъщност тук съм написал два пъти функционалност, не знам защо. Извинявам се. Вече дизайна е почнал да се... По-скоро изкуството се е мутирало. Какво означава това? Изкуство с цел е дизайн. Дизайнът е изкуство с цел. Това е според мен дефиницията на дизайн. Може да спорите, може да не спорите. Всеки, даже ако като включвах тази тема в интернет, всеки си има тяхно си мнение, така че не казвам, че съм прав, просто казвам, че аз така мисля. Дизайнът е изкуство с цел, пак повтарям. Това е много важно изречение. И защо го казвам всъщност? Защо споменавам всъщност изкуството? Все пак лекцията е за дизайн. Споменавам изкуството, понеже много дизайнери смятат дизайна само за изкуство. Изключват целта. Не мислят за целта. Те не знаят, че имат цел даже. За тях дизайн е... Правиш нещо хубаво, нещо красиво, нещо, което ще се хареса визуално и се измиват кацети и това е. Ако отворите портфолиа, примерно в Dribbble, ще намерите много, много, много... Даже не в Dribbble. В който сайт искате. Ще намерите дизайни, които изглеждат страшно добре. Уникално добре. Не е мога да направя по-хубава визуализация на такъв, на съответния дизайн. Обаче не пишат какви проблеми е разрешат. И ако сте забелязали, всъщност това беше една от следващите точки. Мой съвет към вас, как да си правите портфолиата. Включвайте целите на това, което показвате. Показвайте проблемите, които сте опитали да разрешите. И по този начин хората, които разглеждат вашето портфолио, ще видят, че вие сте помислили много по-надълбоко, отколкото е визуалната част, колкото са дизайн принципите. Което впечатлява, всъщност впечатлява. Ако напишете малък текст, интро, какъв проблем сте видели, какво искате да разрешите с този проблем и как сте го разрешили визуално, това вече е едно добро портфолио. Това е едно много добро портфолио. Така. Да вие в Slido дали сте написали нещо. Изкуство е да. Точно. Изкуство не точно. Да. Изкуство, благодарение на което човек изразява себе си и мисленето си по даден въпрос. Да, това е дефиницията на изкуство. Както ние двамата се повтаряме в момента. Обаче, ако искате да наречете изкуство дизайн, значи то трябва да има цел. Целта може да е всичко. Бих казал, че трябва да е решаване на проблем. Точно така. Проблемите на бизнеса, както по-рано се спомена. Чудесно. Добре. Радвам се, че има обратна връзка. Продължавам нататък. Както казах и ви дадох преди съвет, мислете през призмата на шефовете си, как те виждат дизайна, научете се да говорите на техния език. Ако се научите да говорите на техния език, като отидете на интервю ще ги застреляте. Те няма да бъдат подготвени за това. Повечето дизайнери не говорят на бизнес език. Не споменават числа, не споменават проблеми, които са решавали, не споменават как те биха били полезни за фирмата, за която кандидатстват. Как могат да разрешат техните проблеми, всъщност фирмата да спечели от тях. Което пак е един хубав и голям плюс за интервюта. Също така се запознайте с маркетинг отдела на фирмата, ако има такъв. Бих казал, че маркетинг отдела и дизайн отдела трябва да са... Те са едно. Маркетинг и дизайн са едно. Едното не може да съществува без другото. Трябва да разберете какви цели имате, понеже всъщност маркетинга от една страна е и самия бизнес, може да се каже. Какви цели има, какви потенциални клиенти има, какво гоните като резултат. Така че, нали, за да учите целта, първо трябва да има цел.
Нали, не може да хвърляте стрелички дартс, като не знаете къде е кръгчето, за да го учи точно в центъра. Така. Тук имам една записка. Бил съм във фирми, които смятат дизайна като нещо, което просто трябва да... Момент само. Да, бил съм във фирми, в които дизайна се е смятал просто като роля, която трябва да се запълни. Не са обръщали внимание на дизайнера, не са го взимали на предвид. Той за тях е все едно трябва да имаме, да кажа, туба с вода във фирмата, дай да си купиме туба с вода. Но всъщност дизайнера е много специално звено и може да промени много неща като outcome. Така че таксете място, фирма, където ролята на дизайнера се цени. По този начин вие ще напреднете там много бързо, супер бързо ще израснете и в толкова парите ще са добре. Хора, които оценяват дизайнерите, плащат добре за дизайнери. Разбира се, ако имат какво да предложат. Фирми, които не смятат дизайна за нещо особено, бягайте далеч от тях. Това са фирми, в които не искате да бъдете и няма да имате развитие там. Така, тук минах този слайд, преминавам на следващия. Така, пак за там е въпроса. Каква е ролята на дизайна в бизнеса? Вече от гледна точка на дизайнер и шеф. Това, което се опитах да ви покажа с предните слайдове, през които минахме, всъщност е да имаме някакъв middle ground на разбиране какво е бизнес, какво е дизайн. И тук задавам въпроса с тези две думи. От гледните точки на дизайнер и шеф. Вече може сами да се досетите как ще свърши това изречение. Ще свърши последния начин. Ще кажа, че всеки си има свой поглед над нещата. И ваше задължение е да погледнете през призмата, пак се повтарям, но това е много важно да го запомните, през призмата на шефа си, на човека, за който работите. По този начин ще бъдете на 100% полезни и той ще го оцени, той ще го види. Така. Един момент само пак да включа някакви неща. Да, тук в този слайд забравих да спомена няколко неща. Че всъщност... Не. После ще ви показвам примерите, ще го спомена. Да продължаваме нататък. Да. Това е, може би, едно от най-важните неща, които трябва да запомните от тази презентация. И всъщност в началото мисля, че бях почнал да казвам за TED Talk-а, че повечето презентации представят информация, не променят. Моята презентация цели да ви промени мисленето. Ако трябва да ви променя мисленето, запомнете това изречение. Дизайн е когато изкуството се среща с бизнес нуждите. Ако искате си го запишете, ако искате си го повтаряйте, има го и да го свалите като презентация. Това за мен е едно ключово изречение. Даже съм си го записал на един лист и ми седи отстрани на монитора, на който работя винаги, за да си го напомня. Толкова е важно за мен. Така. Не трябва просто да правим красиви неща, трябва да правим работещи неща. Като ако искате още умни изречения, съм подготвил едно, което също ми звучеше доста готино, докато го написах. Като цяло, добрият дизайн е просто способността да изобразите посланието си по възможно най-добрия начин, така че да постигне исканата цел. Ето защо дизайнът е толкова важен. Страхотният дизайн улеснява клиенти да използват
вашия уебсайт, да кажем, например, привлича правилните хора към вашата, към вашия бизнес. И може да продава за секунди. Буквално може да продава за секунди, което и целта ни в Озон всъщност. С един банер, аз ще го покажа после и на примери. Един банер, понеже човек като гледа, като... Понеже нека бъдем честни, в интернет е страшно шумно. Навсякъде има реклами. Човек не им обръща толкова много внимание и общо взето им отделя по няколко секунди. Даже не ги прочита. Гледа ключови части от изображението и си, и си изглобява някаква картина за този банер. В миналото даже един интересен факт, статистика бих казал, че преди не знам колко години, 10, 20, вниманието, може ли сме да задържиме вниманието си примерно за 10 секунди? Без проблем. В момента е наполовина това време. И ще продължава да намалява. Демек, ние се разсеяме супер лесно, което означава, че дизайните, които правиме, трябва да много лесно и правилно да предават това, което искаме да кажем и да промотираме. Никой няма време да ви разглежда банера или дизайна. Ние като дизайнер обичаме да го правим, нали, гледаме си постоянно отново и отново и отново какво сме правили, търсим грешки, разместваме неща, променяме цветове. Обаче всъщност банера, примерно да кажа, както в случая, банера като се пусне в интернет, той не бива разглеждан толкова обстойно. Направете си даже тест. Докато браузате в интернет или навънка се разхождате, обърнете внимание по колко време отделяте на банер или на билборд или на плакат на улицата. Повечето даже няма да го забелязват. Няма да забележите, че има такива неща по улицата или сайта, че изкача се казни банерчета. Така че това да направите една визия достатъчно точна, лесна за предаване на правилната информация, ще спечелите много от това. Така, преминавам на следващия слайд. Всъщност, тук още един съвет имам за вас. Както казах, запознайте се с маркетинг екипа, ако имате такава вашата работа. И почнете да учите за маркетинг. Всъщност, софтуни има страшни много добри лектори на тази тема, така че ги препоръчвам. Аз самия съм учил тук, съм и преподавали маркетинг. Данни, защото те са ключови за постигане на бизнес целите. Както споменах преди с хвърлянето на стрелички, трябва да виждате целта си. А как ще виждате целта си, като знаете данните? Данните може да ви... Ако не сте вие човека, значи ще има човек, който да ви каже някакви точни цифри, с които да блокавите. Като ви препоръчвам винаги да имате по възможност, не винаги е, има време за тестване, примерно. Да тестате дали нещо работи, да направите интервюта, дали нещо работи, да видите как хората интерактват с него, ако щете. Също персони е също добра идея да си правите. Аби тестинг. Няма да навлизам в подробности, защото това е презентация за дизайн. Не искам да навлизам много в частта с маркетинга. Казвам и някакви ключови думи, които после сами да си ресърчнете. Даже няма да имаме време, ако почна да ги разказвам. Case study-та, като case study, това е също, което ви казах в началото за портфолиото. Правете case study-та. Ако не знаете какво е case study, буквално влезте в Behance, напишете case study, ще ви излязат страхотни неща, от които само може да се учите. Редно с дизайните имате колонки с текст, които обясняват точно какво е правено и защо е правено. И няма излишно нещо в този дизайн. Всеки един бутон, всеки един цвят, ако щете, е сложен с причина. Както и с примерите, след малко ще ви покажа. И съветвам екипите на по-големите фирми да работят заедно. Маркетинга и дизайна
както споменах, те са едно. Работете заедно, защото по този начин само ще си само целите, които ще постигнете, ще стават на по-високо и на по-високо ниво. А това означава всеки да разбира от работата на другия. В нашата фирма маркетинг отдела разбира от дизайн. Дизайн отдела също се стара да разбира от маркетинг. Учиме се взаимно, помагаме си взаимно така, че да се разбереме. И по този начин се създава една много благоприятна връзка между тези два отдела, така че дизайните, които излизат от нас, да не могат да станат по-добри за времето, което ни е дадено. Това би било страхотно, ако и останали фирми го адопнат и не се цепят на отдели и единия отдел не говори с другия, както много фирми правят. Това е тотална грешка. За мен лично, нали? Пак казвам, това са лични мои мнения. Цялата тази презентация е нещо, което аз мисля, като всеки може да го оспори. Също, хитмапове. Хитмапове, ако не сте гледали, това са едни много интересни устройства, които следят очите какво правят по екрана. Пускате един хитмап на някое интервю и виждате човек къде гледа, къде си задържа погледа, колко време го задържа и по този начин може да разберете дали пример давам. Имате някакъв лендинг пейдж, където бутончето ви е най-важното. И с бутончето, примерно, пише купи, научи повече, поръчай, да кажем и поръчай пише. Ако човека не го вижда, ако хитмапа показва, че не го вижда, тогава дизайна не струва. Дизайна няма да върши целта си. Целта е да продадете. Също така в цялото това нещо с маркетинга, бизнеса, дизайна, тези неща, в тези неща са преплетени много психологии, много логика. Препоръчвам ви да четете книги на тази тема, ще се ви в огромен плюс. И така. Как може да ви помогне тази информация? Както вече споменах, интервюта, които са много важни за, предполагам, много от вас, които тепърка започвате в подобни индустрии. Ако спазвате тези неща, които ви съветвам, ще бъдете с едни гърди напред пред другите. Няма да ги повтарям, вече ги повторих няколко пъти. Ще имате по-добри резултати, ще ви повишават, ще имате доволни шефове, което е второто най-важно нещо, след това да изпълните целите на маркетинг отдела. И всъщност хората, за които да работят, да са доволни. Така. Минавам през записките си, защото много от нещата, които съм си записал да ви кажа на съответния слайд, вече съм ги казал преди това, съм се сетил и съм решил да ги кажа тогава. И просто ги елиминирам, заради това малка пауза правя. Просто в момента елиминирам записки, които съм ги повторил вече. Съм ги казал. Да, и също един интересен поглед на това цялото нещо. През друга призма, ако искате така да го погледнем. Усещам, че последно време има много натиск върху професията дизайнерка. Какво означава това? Под натиск разбирайте, че вече съществуват много тулове, които целят да ни. Ще кажа силна дума, да ни заменят. Никой няма да ни замени, ако си вършим работа добре. Обаче има много тулове, като Canvas, да кажем, които всъщност ваят много добри резултати, понеже самите им темплейти са правени от професионалисти и темплейтите им работят за възможно най-голям брой от случаи, за цели. Тези неща са мислени и са много добре измислени, всъщност заради това Canva толкова расте. И ще продължава да расте. Според мен в бъдеще ще имаме още сайтове като този, който малко по малко ще заменя ролята на
Не ролята, но това, което, с което занимава дизайнерка. Пример давам. Днеска гледах сайт. Това направо ми закриви главата. Гледах сайт, в който една фирма, която се занимава с Artificial Intelligence, на български изкуствен интелект, правят алгоритъм, с който само да напишеш някоя дума и то ти генерира една камара изображения. И тези изображения, най-плашното е, че не съществуват. Няма ги като картинки в интернет. Никой не ги е заснел, никой не ги е моделирал. Самия код ги генерира, така че да изглеждат буквално истински. Което е, примерно пишеш, гледах пример, пишеш стол с формата на авокадо. И ти излизат 20 картинки с столове с формата на авокадо, които са генерирани в този момент от код. Те не съществуват. Така че нещата са много плашещи от една страна, но от друга това само може да ни мотивира да се развиваме по-напред и всъщност да изкачваме следващите върхове на професията дизайнер. И всъщност това да разбираш маркетинга, целите на маркетинга, целите на бизнеса, това е следващото стъпало за нас. По този начин ще станем, нали, изкуствените интелекти и подобни сайтове като Canva, от една страна ни взимат от работата, но ние от друга страна си разширяваме нещата, от които разбираме и начините, по които може да сме полезни за фирмите, за които работим. Да, това е също един, това е един слайд с въпроса каква е крайната цел. Това е този и предния слайд с удивителното са най-важните слайдове за тази вечер. Каква е крайната цел? Не спирайте да си повтаряте това изречение. Каква е крайната цел? Някой ви кара да правите дизайн веднага. Каква е крайната цел за това? Какво иска този човек, който ме е наел да постигне чрез този дизайн? Задавайте въпроси, таксете отговори. Това е ключово за нас. Така. Стига теория, покажи ни примери. Така, вече сме на 38-та минута. Имам 20 минути, всъщност 15 минути да ви покажа примери и още 5 минути да си задаваме въпроси. Така че ще гледам да съм възможно най-бърз, ще минавам само отгоре на нещата. А вие вече, ако искате да си ги разглеждате, виждате къде съм влязъл, ще можете да си влезете и вие. Тази цялата лекция ще има на запис, който ще бъде качен до 2 дена, предполагам, така че не се притеснявайте. Ако сте изпуснали нещо или искате да ви се повтори в YouTube или всъщност не знам къде, може да намерите клипа. Така, като примерите са следните. Първо искам да ви покажа няколко примери от Озон. Няколко банери днеска изробих, нищо особено. Просто исках да ви покажа начина на мислене, през който минавам, щом правя банери или щом следят другите дизайнери, когато правят банери и ги връщам за грешки. Това ни беше визията за 3 март. Като всъщност това е една от последните визии, първоначалният работен вариант беше това. Като тук ще ви оставя малко време да помислите каква е грешката, какво може да се подобри в това, което виждате. Ще започна с нещата, които не ми харесват. Не ми хареса, че 3 март взема прекалено голямо пространство в банера. А малко пространство вземе по-важния текст, а всъщност за какво е целият този банер. Като го погледнете, виждате 3 март и това е. Не знаете какво се случва. Какво ви продавам по този начин? Само като се приближите малко главата и прочетете с ситния шрифт, намаление на български книги, пъзели, настолни игри. Окей, но това повечето хора няма да го видят. Как решавам проблемите аз? Съкращавам текста, правя 3 март по-малък,
включвам процент намаление, който да е различен цвят, така че да приковее вниманието. И по този начин да потикна хората да си кажат, ей, всъщност тези имат, озон имат страшни намаления, дай да видим. Така ли? Добре, момент, не се виждали примерите, трябва да... Как мога да се виждат примерите? Аха, добре. Извинявам се на всички, не знаех, че така седят нещата с презентациите. Първо трябва да се затворят. И после... Чудесно вече виждате. Пак много се извинявам, всъщност не знам как работят тези неща. Та, това е... Ей, това е предното нещо, което гледахме. Третият акт е голямо, долният текст е малък. Поправяме го, като съкращаваме долният текст, който е супер дълъг, за да стане голям. На продукти, вече не ги описваме какви са. Вадиме големи проценти, които да хванат внимателно на човека. И апдейтваме визуалната част, естествено, понеже тук имате проблем с носиите. Тези носии мислят, че са руски, което въобще не беше окей. Реших да избягам малко от традиционализма, традиционното, и предложих вариант с девойка, която се разхожда в поля. Какво може да забележите? Не знам дали сте го забелязали вече. Заикарал съм се с бяло-зелено-червено. Три багрени кани, вкаран в фон, което също е много готино. Да, това ми е първият пример, начинът по който мисля. Днеска това е прясна-прясна визия. Днескашния ден една колежка я прави, това пак е работен вариант, не е завършен, поиска мнение. И всъщност, какви са грешките тук за вас? Пак ще ви оставя, понеже смятам, че ви е готино и вие сами да си търсите неща, които може да подобрите. И един вид това да е упражнение. Така, първото нещо, което лично мене ме дразни, въпреки че дразни е силна дума, са жълтите части. Привличат внимание, а на тях няма нищо. Защо привличаме внимание там, където няма нищо? Внимание така се привлича на процента и на това какво пише и на игрите. В момента игрите, настолните игри, които се предлагат, са половината от екрана. Текста може да стане по-голям. Процента може да и той да стане една идея по-голям. Жълто въобще може да го няма. Защото по този начин тя се опитала да освои някакво пространство горе в ляво, като внесе графичен елемент. Обаче този графичен елемент не ни носи стойност. Не постига цели. Целта ни е да продадем тези игри. Как ще продадем тези игри, като ги направим, като ги разпънем да станат по-големи, да вземат по-голяма част от екрана, така че хората да ги виждат по-добре. Текстът стане по-голям, да могат да го четат по-лесно. Текстът мисля, че е достатъчно, процента мисля, че е достатъчно видим и така. И по този начин разрешаваме този проблем и постигаме целта, която сме си задали. Пак чудесен пример за това, което си говорихме в тази презентация. Това не знам доколко е добър пример, но реших да го включа. Това беше една визия за книги. 3+1, купи 3 книги, подаряваме ви една книга. Не, чакай, купи 4, плати 3. Да. Тук имате избледнял фон. Аз го засилих. Книгите ги дистрибутирах на по-адекватни места и с визията, така че да не пречат на текста. Всъщност, което е важното в този пример. Ако нещо пречи на текста да се чете както трябва, не е окей. Може сами да се досетите, че не е окей. Махате всичко, което пречи на текста. Махате всичко, което пречи на процента. Махате всичко, което пречи на бутона. Това са едни от най-важните неща, които ще присъстват на вашата визия. Специално за банери говоря. Ще говоря и за сайтове след малко. Преминавам нататък. Тук в момента подготвяме втора серия за пъзлите Black Sea. Ако не знаете, аз го споменах в началото. Black Sea е нова марка български пъзли, които всъщност смятам лично, че са
най-добрите за България български пъзели. Не защото аз съм ги правил или в моя екип, а защото наистина сме вложили много в тях и сме ги изпипали. Като това нещо, което исках да ви покажа от тук специално, са текстовете. Виждате, отдясно е първата серия. Първата серия от пъзли, които пуснахме декември, мисля. За черен петък, мисля, че ги пуснахме. Като тук можете да забележите, че малките текстове, текстовете долу, са доста дребни. Защо са дребни? Защото съм решил, че логиката ми, по която ще правя големината на текста, ще бъде взимам най-широката част и аплайвам същия размер шрифт на останалата част, която е по-къса, по-събрана. Което е лошо. И разбрахме, че е лошо преди няколко дена. Защото може да се оптимизира това. Да кажем, че имаме заглавие на пъзел с супер дълга дума. Да кажем думата белогръчишките. Ако следвам логиката от първата серия, това означава, че скали трябва да е малко като белогръчишките. И по този начин човек, щом върви с рафтовете, няма да забеляза почти нищо. Няма да може да го разчита, трябва да се кьори, нали, много хубава дума, кьори, за да прочете нещо. Затова решихме следното. По-късите, по-малките думи да ги разширим и по този начин да създадем дума, за която човек да се захваща веднага, щом погледа му мине и по този начин да го заинтригуваме да прочете останалото. Така. Следващ пример. Тези не са интересни. Давам сайтовете, понеже имаме още 10 минутки, 15. Като сайтовете са по-интересни за мене. Показах от Озон. Неща ще покажа и от може би най-доброто преобразяване на сайт за мене. Апдейт на визия на сайт и въобще логика за това какво се цели с този сайт е сайта на Церил. Американските Церил, да, точно така. Сайта изглежда един от най-модерните, които съм виждал. Нека да започнем така. Сайта изглежда уникално. Изглежда като 2021 година. И всъщност решават проблемите си на 10 от 10 за мен. Какви са им проблемите? Само да глътна малко вода. Всъщност проблемите сами ще ги видите. Ако копирам сайта и го сложа в Wayback Machine, което е сайт, който е много полезен, показва предни апдейти на сайта и той как изглежда предни години. Ако отиеме на 2018 година и видим примерно на 9 март как изглежда в 4 часа сутринта, изчакаме само да заредим, понеже това са 3 години назад. Ще видите всъщност, че сайта изглежда с прости думи много зле. Изглежда стар, не изглежда функционален, не знаеш, като влезеш там, не знаеш какво правиш. Чисто лоудинг, изчакаме. Чисто въобще не е бил юзер-френдли. Зареждан. Надявам се да среди по-бързо. Така. Добре, нещо подобно е било. С такива падащи ми... Да, ето, среди чудесно. С малки картинки, малки текстове, ужасно много информация в началото, щом влезете. Буквално искате да излезете от сайта. Искате да спасите от него. Проблема, защо са го апдейтнали? Защото са търсили нови кадри. А всъщност модерните и нови кадри, които владеят професиите си на високо ниво, отива в гигантите. Google, Amazon и т.н. и т.н. Като тези компании имат един от най-добрите сайтове. И всъщност как ЦРУ да се конкурира с тези сайтове, за да търси кадри? Апдейта си дизайна. С цел да търси млади таланти. И не само да търси млади таланти, да покаже на младите таланти, които влязат в сайта им, че те могат да бъдат всякаква раса. Тук ако натисна F5, гледайте какво се случва.
Това предполагаме индиец. Натискаме F5. Черна жена. Черен мъж. F5. Пак бял мъж. По този начин показва, че всички раси са прети при тях. Че могат всички хора от всички цветове на кожата да си работят и да имат кариера всъщност там. И забелязвате ли какво е най-готиното? Имате само един бутон догоре. Кариери. Влизате и си търсите работа. В стария сайт може да видите преди и след. Сайтът е страхотен. Препоръчвам ви да влезете и да си го разгледате сами. Така. Имам още 5 минути, така че малко ще сбъркам нещата. Само този сайт ще ви име. Това е сайт тип с case study. Много готино case study. Всъщност това е сайт, който събира дарения за възрастни хора, за деца. И всъщност основната му идея, целта на този бизнес е да събира пари и да помага на хората. Как става това? Като имате дизайн, насочен с идеята да събират дарения, да приканвате хората да си дават парите, да им покажете истории, да ги накарате да се чувстват емоционално и да им дадете един куп бутони, с които постоянно да им напомняте, че са добре дошли да подпомогнат каузата. Тук може да видите преди как е изглеждал сайта. Влизаш, малка картинка на хора, които карат каяци. Нашата мисия, не знам какво. Как да даря? Аз не искам да мисля. Don't make me think. Между другото, това е много хубава книга, препоръчвам ви да я прочетете. Тук има един в най-горе в дясно, кой ще види най-горе в дясно бутон за дарения. Какво се случва? Показват вече няколко снимки на деца, на възрастни хора. Има един текст, който е всъщност показва за какво иде реч. И под него Make a Difference. Много хубаво копи за бутон, by the way. Цъкате го и си дарявате парите. Слизате надолу, има About Us. How we help. How we help. И това, мисля, е най-добрата част от сайта, където пак имате бутон забележете. Един вид го пресяват като игра. Какво има в предвид? Имате някакъв гол, който трябва да се достигне от дарения. Виждате даренията докъде са стигнали и когато вие дадете пари от себе си, вие виждате, че всъщност помагате, защото тези 30% примерно стават 31%. И вие се чувствате полезни. Чувствате се, че сте направили разлика в света, понеже се променя и сайта. Благодарение на вас. Виждате, че нещо се случва. Отивате по-надолу, пак голям бутон, Make a Difference. Това е да научите от какво се нуждае бизнеса, за който работите, как си печелят парите. И по този начин дизайна да работи за бизнеса и нещата да работят с пъти по-добре. Така, и завършвам с една много хубава книга, която четох наскоро. Нали, може да купите от Озон.бг. Защо купуваме? Това е книга за наука за пазаруването, обаче тя е само за физическо пазаруване. Как пазаруваме в магазини? Защото тя е писана много отдавна. Не много отдавна, но отдавна. И тогава интернет е още бил млад и хората са пазарували главно от магазини. Да съм отделил няколко инсайта, които много ме впечатлиха, даже съм си ги записал вкъщи да си ги имам. Сега мога да ви ги кажа набързо. Как дизайнерите, понеже човек, който е писал книгата, забелях, че на много места говори с лошо име за дизайнерите, понеже те изследват науката на пазаруването и целта им е да вдигнат оборотите на магазините. Нали? Обаче дизайнерките не са мислили за това,
и се мисли просто как, да кажем, стилажите в магазина ще седят по-най-добре. Пример давам. Много хора не обичат да се навеждат, когато пазаруват. Много рядко някой се навежда да пазарува. Ако сложите някоя стока отдолу, то трябва да е голяма и трябва да се купува по-рядко. Ако сложите стока, която е оборотна, не отдолу, това не е окей. Ще загубите пари. Слагате го на нивото на очите. И по възможност на средното ниво на очите, което се пада. Защото аз съм 1,85 м. Моето средно ниво на очите, нали, ако в магазина пазаруват възрастни жени, слагате на нивото на възрастните жени най-важните неща, които те се нуждаят и които те купуват. Побутване отзад съм си записал като напомнение. Това означава следното нещо. Когато в магазин имате тънки пространства, тънки коридорчета и се зачетете в някакъв продукт или почнете да го разглеждате, ако някой ви бутне отзаде, вие просто ще спрете да разглеждате и ще продължите нататък. Хората мразят пак е силна дума, хората не обичат да ги побутат отзаде и са склонни да оставят продукта, който искат, само за да се махнат от място, където ги побутват. Затова дизайнерите трябвало да разширят магазините. В момента, познайте какво, всичките големи магазини имат една камара пространство, в което да вървиш. И съответно да отидеш някъде, да си четеш на спокойствие и хората за тебе да вървят. Да, колкото по-бързо от тези, които са писали книгата, са открили, че колкото по-бързо ходят хората, толкова повече зрителното им поле се стеснява и по-малко купуват. Дизайнерите какво е трябвало да направят? Трябвало да направят лабиринта от магазин по този начин, че човек да върви бавно. И като върви бавно, той разглежда повече, а.к.а. Магазина си повишава оборотите. Това е, не мога да измисля по-хубав и по-хубав пример за това как дизайнер работи за бизнеса. Така, дам и още един пример. Да, децата, както знаете, в ранни години обичат да пипат всичко. Отиват, не сте им дали достъп до никъде, обаче те сами отиват, взимат се неща, разглеждат ги, обичат да докосват. По този начин изучават света. И всъщност, създателите на детски играчки какво правят? Преди 20 години, ако детските играчки са били опаковани в боксове, в кутии, в които няма дупки, то в момента, ако отидете в детски магазин, ще видите, че детските играчки, кутиите им са изрязани. Преди няколко седмици ходих в един подобен магазин и видях един огромен динозавър Т-рекс, който беше почти гол. Кутия имаше само на гърбът и то за да се придържа самия динозавър с разни жици. По този начин децата виждат, отиват, пипат го, наслаждават се, викат: мамо, тате, това го обичам, моля те, купете го. И по този начин се продават повече стоки. Маркетинга е разбрал това нещо, този инсайт. Казал е на дизайнерите на кутиите: ей, хайде да направим кутиите отворени, така че децата да могат да бръкнат с пръщи или с ръчичка, да пипнат, да видят за какво и да реч и да накарат родителите да им купят този продукт. Да, това е. Това е общо взето лекцията. Като мога да се върна на... къде е презентацията? Изгубих презентацията. Окей. Може да ме намерите във Facebook Павлин Гаджалов на български или в LinkedIn Павлин Гаджалов на английски изписано. Имам и сайт pavlingajalov.com. Влезте там, правя лога, може да ги разгледате. И последното нещо, което с него искам да завърша тази презентация и да ви дам вече възможност вие да пишете, даже още от сега почнете да ми задавате въпроси. Да повторим, че най-важният въпрос, който трябва да си задавате, е каква е крайната цел и как може да оптимизирате дизайна си, така че той да достигне целта, която бизнесът гони. В този начин ще сте незаменими. И бизнесът ще печели.
Така, отиваме на следо, да видим какво сте написали. Да, мога да ви препоръчам канали, книги, вече ви препоръчах Don't Make Me Think, също Защо пазаруваме е много хубава книга. Каналите, които YouTube канали много обичам да гледам, които мога да ви препоръчам и са ме научили много, са момент да отида в YouTube, даже тук го имам. Е този канал. Не знам как се чете, сигурно ще го прочета грешно. Флукс, флукс. Този човек обяснява много готини неща. Може много да научите от него. И може би най-големите, и няма как да сте ги пропуснали, просто няма начин да не ги знаете, са The Future. Как е издуи екипът, но поставят просто нови на следващо ниво са. Просто. Само може да се учите от тях. И всъщност готиното на този канал е, че не ви казват, нали, как да направим иконка, цъкнете този инструмент, ще правим камбанка, примерно. Те говорят за бизнес частта от дизайна. От тях съм научил, пак казвам, много, препоръчвам ви ги с две ръце, влезте, изгледайте колкото се може повече клипове, само ще си вдигнете нивото с тях. Така, други въпроси. Зависи какво искате да работите. Ако искате да сте дизайнер, дизайна. Маркетинга може да ви е като хоби. Идвате на един безплатен курс в Softuni, който точно него съм изкакал. За един месец ви научават на най-важните неща, които трябва да знаете за по тази тема. Ако вече искате да кажете, имат и следващи курсове, които пак силно ги препоръчвам. Като инвестира, по-скоро не бих инвестирал, пари може и да не се инвестират, времето е важно. Времето, което ще инвестирате, е важно. Ако искате да сте дизайнери, нали, нека 80% от това, което учите, да е дизайн. А доколко важно е собствениците на бизнеси да се слушат в мнението на дизайнера? Забелязал съм, че по-голямата част от тях просто налагат своето мнение. Това е страхотен въпрос и благодаря на този, който го е задал. Така, доколко е важно собствениците на бизнеси да се слушат в мнението на дизайнера? Собствениците на бизнеси няма да се слушат в вас, освен ако не спечелите доверието им. Как ще спечелите тяхното доверие? Като покажете, че разбирате от това, за което и да речи във фирмата. След като скъсите тази дистанция, след като им покажете, че сте ценен кадър, ценен играч от екипа, вече ще имат по-голямо доверие във вас и даже няма да оспорят мнението ви, защото вече ще сте се сработили. Точно така се случи с мене. В началото ми беше много трудно да изкажа своето мнение и то да се чуе. Просто защото до някъде не беше правилно. Нека си го кажем. След като научих начина им на мислене, адопнах техния поглед, вече ми стана по-лесно да мисля от правилната призма и по този начин, след като те ми поискат съвест и аз им го дам, да сме сигурни и аз и те, че аз съм адекватен и мога да дам адекватно мнение. Така че скъсения отговор е, дайте си време, покажете на шефовете си, че може да ви имат доверие, покажете, че ги разбирате и вече сами, даже сами ще искат да чуят вашето мнение. Можете ли да ни кажете как човек може да разбере, че е подходящ да стане дизайнер? Много тежък въпрос. Не съм сигурен дали мога да отговоря. Но нека се опитам. Как може човек да разбере? Всъщност, една интересна история. Тук малко проточна времето, обаче предполагам за 5 минути няма да има проблем. Когато завърших университет, почнах да работя в 3D индустрията. Правих архитектурни визуализации, реалистични архитектурни визуализации на обекти. И си мислях, че това искам да ми е целия живот. Поработих малко и видях, че не е за мен и напуснах.
напуснах под формата на тази тел в живота ми, ако мога така да кажа. И пак се върнах в дизайна и вече, да, поех в дизайн посоката. Моят съвет е 6 месеца, една година, поработете. Вижте дали ще ви хареса. Ако не ви хареса, намерете друго нещо. Ако ви хареса, то означава, че или може би въпросът ви е подходящ да стане дизайнер. Вие може да искате да станете, но да не сте подходящ. Тук малко ме хванахте, добре. Как може да е сигурен, че става за дизайнер? Не знам, по-скоро ми пишете на лично съобщение във Facebook, защото този въпрос трябва да го мисля. По-скоро вижте дали другите около вас трябва да се види на какво ниво сте, начина ви на мислене. Ако начина ви на мислене е постоянно да виждате визуалната част на нещата и това как нещата работят и как могат да работят по-добре, тогава да, ставате за дизайнер. Кое според вас е по-добре, работа на заплата или фриленс? И двете. И двете. Работите на заплата и отделно фриленс. Защото заплатата ви идва всеки месец на работа, а фриленс са допълнителни доходи. Това е моята формула за нещата, така да кажа. Има хора, които предпочитат фриленс. Те са, нали, трябва да видите кой тип човек сте. Ако сте такъв, който обича след работа да не мисли за работата си, тогава по-добре е 9-to-5 job. Ако обичате да живеете в дизайна и това да е вашето всичко, но внимайте, тук много мозъка много гори, защото всъщност това живеете и постоянно мислите за проблемите на клиентите си, така че е малко опасно. Трябва да сте такъв човек, за да станете фриленс. Лично за мен е комбинацията от двете най-добре, защото си имате хубави доходи. Не хубави доходи, по-скоро доходи, които не се преценявате, че ще са различни всеки месец. И после, извън работата си, каквото успеете да направите, да. Здравейте, благодаря за страхотните съвети. Отличен опит, съм се убедил, че дизайнът и маркетингът трябва да вървят кака за кака. Браво, това е чудесно. Надявам се все повече хора да разбират това и всъщност да променят нещата, да променят фирмите си отвътре по този начин. Датите са много малки. Датите не са чак толкова важни. Ако направите датите прекалено големи, тогава ще се бият с другите по-важни неща, които са процентите всъщност. Това сме го мислили доста пъти и всъщност датите ги оставяме за тези, които търсят дати. Защото не всеки търси дата. Хората търсят за какво иде реч в банера. Какво продавате, на колко процента продавате намалението, продукта. Датите са с по-малка значимост, затова са и по-малки. Благодаря за интересната лекция. И аз благодаря, че ми слушахте. И мисля, че с това приключихме тази вечерната лекция. Надявам се да сте научили да запомнили нещо. И така. Чао от мене.